Който знае повече, печели сладолед на Sunny Ice. Здравейте, момчета! Как се казваше? Георги. Даниел. В момента ще играем на гръмни сладоледа, който първи ми отговори на повече въпроси и като цяло първи отговаря, си печели сладолед от Sunny Ice, който е без добавена захар и с добавен протеин. Готови ли сте? Yes. Да. Какво измерва хигрометърът? Полагам вътрешта на въздух цяло и в атмосферата, колко е влажно нещо. Добре, една точка за Георги. Как се нарича преминаването на водата от газообразно в течно състояние? Кондензация. Точно така, втора точка и сега един последен въпрос. Трети и последен въпрос. Защо ледът плава във водата? Плава. Ще какво даже не съм българин. Понеже сигурно има малки пакети с Ще ти подсказвам ти, че е заради плътността. Добре. Да. Заради плътността. По-ниска е плътността и заради това. Добре, значи Георги си печели сладолед от Sunny Ice. Заповядай, спечели си сладолед от Sunny Ice без добавена захар и с добавен протеин.